Господин заместник кмет на Варна, заповядайте, моля ви. Заедно с пилотите. Как, господин Илиев? Владо Илиев и заместник кмет. Не може само единия. Да, бързо. Hello for everyone. I'm very happy. I'm very glad I drive in this country again, Rally Bulgaria, and I'm very happy I see all the spectators to come and support all the competitor here. I'm very happy to be again drive with all this fast driver here. We see tomorrow who's faster. We try our best, and I wish everyone in this race is going safe to the end of the race. I'm sure there is lots of the difficult from the weather, but I wish all the competitor, all the drivers get good show for spectator, and we are happy to show everyone in Bulgaria our beautiful city is Fujairah. We are Fujairah team in Bulgaria. Thank you very much for everyone. Току-що каза, че много ще ви бие. Не е познал. Може би се объркал и преводът е грешен. Здравейте, изключително съм щастлив, че Рали България се провежда край морето, защото тук има много публика. Това, което мога да пожелая на всички, е да заверим финал и нека по-добре победи. Малко изтъркано, но това е истината. Когато казват нека по-добре победи, имат предвид себе си. Да видим дали ще стане така. Продължаваме нататък. Танчо? Здравейте на всички! Ще се радваме наистина купата да остане в България, българин да я спечели и още повече съм радостен да я спечели варненец. Ти вече имаш едно второ място тази година в нашия шампионат в Рали Сибил. Сега какво да очакваме от теб този уикенд? Здравейте на всички! За този уикенд надявам се да продължим по същия начин, ако може и малко по-напред този път. На всички зрители искам да пожелая приятни моменти по етапите, на колегите безаварийно и да се видим всички на финала. Шефалка ви, Карина Кеперле. Заявка за призово класиране. Стайко Давидане. Това е сбрай. RC3. Директно. Заповядайте, господа, да видят моите колеги и нашите фенове тук тази вечер. Христо Атанасов и Марио